Бонджорно, скъпи сънародници! В Италия съм. Чакайте да ви покажа. Да видим кой ще познае къде. Това ми е багаж. Не че нещо. Оу, че хубаво. Чакайте сега да идем там, където е по-хубаво. Ох, че тежка чанта. Вижте ли ми обиците? Чакайте, че някакви мирни. Ау, excuse me. Не се знам, искам да ме видите само, че съм ужасно феш. Чакайте да ме видите цепката на панталон. И в цепката. Ох, не мога да видите, какво после ти изкарам селфи си. Още не съм пристигнала, вече снимам с вас. Ето тук най-вероятно ще се хващам рейса. Чакайте да обърна кадър. Ето го летище Италия. Тук много се краде. Малка подсказка в града на престъпността са. Оп. Времето е хубаво. Е малко вали, но не е студен. Я, вижте какво пише там. Italian Sparkling Water. Айде си вдох. Не снима. Идиотки. Едната гледа италианци в това. Кипърци в Рим. Ние сме в Рим. Дай в моят телефон, ако обича, какво се творше гледам да стига. Кипърци в Рим. А, така. Аз записвам на вид. Нито сме в Рим, нито сме чувам. Приключението. Кипърци в Рим. Чакай, бе, трябва да покажем. Гледай колко е сладичко. Тук има традиционно италианско закусвално. Дъжд вали, всичко е брутално. Ма много е. Циганията е пълна. Вижте каква циганска улица. Панталоните ми станаха на гъс. Не че нещо. Ето италиански хлебчета. Виж. Пининя ла пястра. Ми пяче. Тохола Галда, ми като той каза на 5 минути. Каза на 5 минути има страхотен маркет. Нашият от хотела ни. Който пътува на някъде с багажа. Бе, оставихме се куфарите на човека от хотела. Дали ще ни ги даде, сега ще ми носи рокли. Ще ми носи роклите. Ме на мене са ми там, всички ми е там. На мене горе-долу. Дамските превръзки са ми там. Дамските превръзки. Ма аз съм си взела 2-3 да има за изпътна да съм из куфара. Шанел. Виж, гримове, меслада. Ние трябва да си купим италианската сметика, тя е много добра. Им ще се побъркаш от тия. Много добра. Виж, съм на някакво. Трябва да си купим. Диор, гледай голям магазин за гримове. Бонджорно. Моите обувки ли са така? Аз гледам и пинто. Има ли италиански марки? Фибички. Ужасно ли? Какво е тази видео? А? Много видео. For more, but
Виж колко е. Май такива косми трябва да си вземем за вкъщи. Ей такива косми да си вземем за вкъщи. Ето такива косми. Виж колко са готини. Нищо му няма. Ще си ги носим елегантно под мишка. Аз ще взема такива, не ме интересува. От това са ги земи, но кое? Много красива вътре човек. Ние направим. Хай, наистина да влезнем. Ма много е красиво. О, мече. Бе заеби го, не му обръща внимание. Много е красиво. Виж колко е красиво, наистина. Че хубаво. Моля ти се, виж го смешния пудел. Ела бе, виж какво душка. Виж как не идва колко е противен този пудел. Много е необщителен. Ма не иска, много е за... Изпотрябвало ни е, виж какво сладък пудел. Виж колко готин. Как се изтръжка с вас? Аз как за условия? Те са събрали ни. С. Ние дните знае Исай в Неапол. Виж го Исай в Неапол. Как ще... Същия като Исай е неадекватен. Виж го Исай в Неапол. Жесток Исай в Неапол. Дадоха му да яде. Той при тебе. Ай. Намираме се в Неапол за обиколени от истински Неапол, цигания, мухи. Ето, на вашите екрани мухите и Албена Вулева. Цялата колоритност на мадмуазел Вулева искам да се забележи. А така ще се забележи. Обиците. Шала, който така го е затъкнала. Искам отзад да се види. Чакай, върни се, ако обичаш, как си го затъкнала. Чантите, които са няколко една в друга сложени. В тази чанта има хавлия и чорапи. Така, шала, продължаваме с нещо, което не знаем какво е Ансо Клил. Долу има клин тигрови. Тигрови, леопардови чорапи. Да. Леопардов ми Ансо, да, леопардови са ми чорапи. Това и това и мартонки. Черти, бели и червени, това бели и черни. Да, ето. И златни и... мартонки. Това е истинския Неапол и отиваш на Неапол, а очилата довършат трепач визи. Просто погледни само за каква цигания говорим. Това е център. Да, и това и съседство построили някакъв приличен блок. Но това не пречи отдолу циганията и бит пазара да опънат. Ма това е нещо страшно. Ма виждам я вече, аз ви им хванах цакъде. Що как спря се усмихва, като видя, че го снимам. Майко, какво? То, колко циганско място. Не съм очаквала, че на света по това време, това историческо време, може да съществува подобна мизерия, подобна цигания. Няма неударена кола, всичките са очукани, уритани, оплюни, смърди целият град на кофа за буклук. Майко, дюшек на средата на улицата, погледнете бе. Ма това е централен булевар, център. Виж, централния булевар, ама гледай тук, дюшек, насред булеварда и буклуци наслагам. Още ще ми говорите, че в България е мръсно ли? Ма я? Ами чершафите им. Погледнете, моля ви, за какво става. Некви чершафи, братче, очухани. И до тях някаква вече прилична сградичка. И малко по-надолу отделно. Отделна Сергия с чершафи са просто. Хотя? На фона на тук, на горе бидони са зелели, какво има на надгащите пространства. И на целия зор в дъното, моля ви се, замък хопнали. Сега ще ме сгази триумфалната арка ли, какво е това? И тая е отстрани на пили някакви буклуци черни и до нея, виж, че се е задраска. И някакво... Елана са... Която всъщност... Супер, видим...
много една голяма централа. Не, защото снимам нещо. Няма може нещо да ви се случи така, как се гледам, но иначе да знам. Човек, това е ужасно. Това е просто кошмар. Даже не само без бъбърци, без каквито ли органи. Погледни. Погледни. Какво говорим изобщо. И само чернилки някакви, гледай, излизат, влизат някакви от бейни. Мотора. Едно много... лепено и показваше зреден пръс. Тук кукообразна улица е това. Тук ли беше тая, само дано да не съм дошла в тая, дето само трябваше да ядеш, ако си записал час. Да, ай там му е. Чакай да го видя. Той хапа. Ма виж го, какъв е красив. Тю-тю-тю. Не го е смешно. Дали е хапе? Е, не знам, ама не рискувай. Може да го виж. Ой. Къде си? О, виж, къде му е водата и нагло. Това ти казвам. Ти окей, окей. Бай-бай. Централните улици ме впечатлява най-много на всичко. Така да се каже, как е, как нарича това? Okay. Еклектичен град. Много еклектично. Някакви хубави сгради, върху тях простор с някакви бабешки гъжи. Много ми харесват сокаците. Криминалните. Сокаците са ми любими. Ето пак Бране. Брането е просто символ на града. При символ на града изобщо не трябваше да е чушка, а простор. Виж то чичка. Да, шпионка наистина. Къде е? Ето я шпионка. Ма защо зад някаква колона е шпионка скрита? Някакъв чичка. Той ме снима и аз не го. Това е много я. Майде. О, да, ето вижда се. Наистина е шпионка. Същинска. Тук има много кучета. О, каква сладурка. Мъжка шпионка е това. Това е гарата. Ето тук успяхме да го свърдим за близки. И това не знам, не знам. Ето това е гарата ни за Рим, за Позитано и за където там още ще ходим. О, виж тук. И Флоренция, и Милано, и други градове. Много е хубаво тук. Каква е на главата ми е очила? Ние на коя спирка сме гледаме, ли? The first button, the card stands for nothing in your body. And imagine this organ in the middle of this waterfall, washed and cleaned by its amazing energy. And they press the first button, the card stands for an organ in your body. And imagine this organ in the middle of this waterfall, washed and cleaned by its amazing energy. Колко цветя има по балконите на този блок? Града на цветя. А, архитектура. Сега отиваме. Знаеш какво ще направим? Стой се. Красиво. Много. А ние тук виж днеска колко хубави неща. И сукаци.
красива е. Гледни колко е красиво тук. Централна поща. Ние вчера сме били, дами и господа, на някакви тип сме попаднали на грешно място, както винаги. Цял ден прекарахме в някакви гета. Някакви гета за учелници. И наркомани ни газиха и ние тях. Спънахме се. Някакви наркомани. Къде ли не бяхме? В някакви много лучук. Това не е толкова грозно. По принцип. Лучко е. Ама защо има толкова много скапани моторчета? Това е полицията ли? Какво е? Ти гледай там колко моторчета има. Още моторчета. Вървим си ние и си търсим бушчето за екскурсии. Какво да ги включи? Ела да видим. Това е цигания. Това е. Някаква статия, при която има купища. Това е благотворителност някаква. Купища, дрейки, къде е статия? Купища, какво е това? Ала да видим там, какво е там. Сега да е пилни. Има шампани, има какво. Или някакво вярване, което ние не сме запознати. Не, това е. Чака рейса ни газ. Няма да ни гази. Не, тук ни ето го 204, ние този рейс ли търсихме? Ми те да знам. Хората как присъхи? А този не е ли? Не, не. Това планина. Дай да вървим. Ето е та планината в далечината. Майната е. Тук забелязвам, че много са популярни пуделите. Всички имате и такива кафевички пудели. Виж още, това е 50-тия пудел, който срещате. Не е ясно къде се намираме. Това е нещо, но не ни е ясно какво. Наистина, какво е това? Какво е наистина? Нямам никакво представа. Burn you low.
казаха. Самия гид ни разказа. Гида каза, да. Да, да, че всеки момент може да избухне. Но е безопасен, какво да ви кажа. Няма притеснения. А ето ги двете идиотки. Везувианна. Везувианна. Седиме тук най-спокойно срещу Везувий, който бил безопасен, но може всеки момент. Да, но много снимаме и постоянно още ракаме и Скъпи сънародници, както виждате, тук има някаква група вярващи, които седат тук по цял ден и вярват, че вулкана Везувий ще избухне всеки момент. И ето тук са насядали и чакат да избухне, за да станат свидетели на избухването му. Ето ги. Скъпи сънародници, ето ясно. И ти, но виж, че този обяснява нещо. Странно място, където има столове, никой никакво кафе не пие, нищо не прави, седат и така и чакат нещо. Което, какво е това нещо, никой не знае. Според Волева чакат вулкана, чакат вулкана етна, да избухне. Етна, вулкана етна да избухне. Чакат. Ето го там. Ето човек да го питаме какво чака. Той ми закри гледката. Чакат и те не знаем какво. Ама така от далечината и основата на вулкана, вижте как изглежда, след едно започва да гори отдолу. Може би това е очакване, не знаеме. Ма не ти ли струва, че нещо? А това е самолет с огън ли, дед прилита на него? Самолет е, да. Ма виж как не си на сено започва да гори отдолу. Да. Ей, чак да е. Чакай, сега. Скъпи сънародници, тук съм, за да активирам Везувий да избухне по мое желание. Ето тук е чипа. Сега ще поведа кода, ще го сложа 48 минути 16 секунди от този момент. И по другата страна. Кой е видял?